Давай, пълен десен, назад. Давай, пълен ляв и напред. Пълен ляв. Фуркаше нагласно. Навсякъде. Пускай напред. Дай. Дай още. Оп, сега. Дай пълен десен. Сега слушай ма. Да може хвърли предни. Да. Номер 5 ще получи Браво. Дай ляв, пълен ляв. Ляв. Чакай, спри. Осигурявай. Тук искам да слушам над мен. Тук искам да подмя да стане някакъв. Да, бе. Я само не сложам своя биофилм, не? Дай, ляв дай. Ляв дай. Дай. Давай, първа и прав нагоре. Давай, добре си, давай. Дай назад с десен. Назад с десен. Емо. Назад с десен. Дай. Дай още ма. Как мислиш, че може да мине от тук? Дай ляв. Как мислиш? По-лесно си. А тавана му къде ще? На Дай дървото. пълен Тавана в дървото. Ние ми... Дай още. Не че го смачка, ми ще му пречи. Ти мислиш ли си без... Дай, бързи. Това му играта. Тя в другото дърво. Не? Тя в другото дърво.